Хижима Льовица. Това е втора база ли, как се казва, не знам. Това е най-красивото нещо на света. Това е като някаква божествена чаша от скали. Няма жива душа. Планината е в размисъл и хората. Аз съм тук. Ето ме. Радвам се на слънцето. Да. Има ли здравето цена и щастието? Някой ще се запита. Ами, ах, би си казал, че има. Някъде около 15 лева взимате рейса до Самоков, качвате се до Мальовица, връщате се и може да имате 5-6 часа здраве, щастие. Какво му трябва повече на човек? Просто трябва да откъснете от скъпоценното си време и да дойдете тук да видите тази красота. И не само тази. Пълно е Рила, Пирин, Родопите. Пълно е с прекрасни места в България. Просто хората. Хората смятат, че не знам. Истината е някъде в пушните градове, в шума, в надбягването, в надлъгването. Не знам, гонат си опашките. И аз го правих известно време. Спрях да го правя вече много отдавна, преди 12 години. И сега просто се радвам на света. Радвам се на земята, такава каквато е.